Масо би това. Ама били ли сте ли си паднал? Какво става? Кой затова ли? Да, били ли сте ли си паднал? Никой не е бил. Правих гуни. С колегата се напиеме и аз изгатвала на маркето, като се понах или отвал. Паднал от ремаркето? Сам. Никой не е ме да кача. На жизнен смачкам. Колко каза, че кафето? За едно кафе и за една-две цигари, за друга не си иска. На ти ли се пие? Кой се пие? Дали ти се пие нещо? Пие ми се, ма не. Една биричка? Ето ти за една биричка. По-добре една биричка си вземе. Тише. Не стигат ли? Ако немаш, не дей мога. Не. Ще изработиме. Ако запира, трябва още 30. А бензин откъде го взе каза? Бензин? От ласките имам, бе. От ласките, бе, ласки карам. Една Скания гондола. Ето имам бъртовке, бе. Аз се върта тук и ще мина друг път. Нали ти казвам, сега не съм взел пари. Казвай кога ти е удобно. Еми, нали ти казвам, аз съм тук, ще видя. Всеки може да минам. Знам. Кола с камиона, кола пеши, кола с ласката. Пали още бете. Ма нямам, нали ти казах, че това ми останаха. Те пари са на колегите даже. Да, айде, че сме глупът. Не. Спокойно ще... Ами най-много да ме бият и мене. Айде, чао. Чао. Никой не е бил. Познаваш ли? Кой? Ще кажа един човек. Айде, че съм на работа, ще ми се кара. Си гледал филмът. Жан-Клод Ван Дам. Знам го как. Първи бръстопят ми. Айде, бе. Никой не съм гледал. Как па сте братовчеди? Ако живее там. Неговата баба, моята баба, сестра. Стига, бе. Тогава да го поздравиш от мене. Он не беше дома, бе. Воля, батко, воля го пуща тук, си помеля всичко. Филм ли снима? Филм ли снима? Никакъв филм не снима. Беше ми на гости. Добре. Айде, че ще ми се карат. Пие повече. Колко е як? Пие повече от тебе. Не пие такива. Той пие квалитетни неща. Той пие квалитетни неща. Не, бе. Има две къщи по Штатите. В Холивуд там. Знам. Там има 3. И 2 апартамента купил тук на Люли. На гости ходиш ли? Ходил съм 2 пъти. Добре. Айде. И много як. Знам как. Пущали са го, отиде. Много мускули има. Той е каратека. Той Жан-Клод, той ми прави. Он е, ако зове, Арнолд Шварценеггер. Он е пае звезда от всекъде. Още по-здрав. Тия са приятели. Знам, те са приятелчета. Силвестър Сталон. И той ми е приятелче, да. И се са здрави. Айде. Здрави, не си играят. На шикалки. Хой си вземи една... Хой си вземи една биричка. Сега. Айде, жив и здрав. Чао.